Сега ще преземаме рейса на Нови Искър. Ето ви мене. Ето го и него. Аре! Еба майда. Тия брача, ако не ни свърват от рейса, тепана. Еба майда. Какво те снимам? Без това ще правим шоу сега. Абе, ние да не играме CS, бе. Аз съм от терористите. Бил майде, аз съм полицай тогава, те бием. Пау. Как си кажеш това? Поли. А? Поли? Поли? Малка Поли. Тук знак за деца да не минават. Еба си черепо има то. Прати на селовка на гаджето. Да. Сега не сме за гаджето, сега сме за... Да. Брат, че малко само си нагласа шапката и аз. 27 или 26? Не значи мен сърам така се не Нищо, ще си махнеш това. И ще се седем да ми си туриш това. Айде, първо, Мартин, ела тук, Мартин, бе. Да, Мартин, ела тук. Сега няма да я момче, аз мога да я къде си, бе. Ще го пребивам Мартин. Го биеш там да го ебеш. Да, добре ли? Екстра, чай. Бил майде. Айде, че ще спуснем рейс. А те бъде какво си червено? Ходят си какво им падне, да докопат нещо. Я да видим колко стока, че има то рейс. Абе, как ще го сваляш, бе? Ето ми и мене. Ето го и него. Аре, това е рейс. Не. Куре! Ела тук, бе, куре, ела тук, ела тук. Няма шоу тук, вече. Бил майде, брат. Че е седно тук. Снимаш ли? Снимам, бе. Горе има патрулка. Абе нищо, бе, като си качиш уре. Кой, бе? На Вики спасател, баща, бе. На кой, бе? Вики, бе. Ама тя ли беше вътре? Да. Да, бе. Тя беше, бе. Да. Сега си изме на центъра, сега си... То пък гледа, то съм гледа. Добре. Идва рейс. Идва Муро. Ела тук, Муро. Бил майде. Брат, че ти внимаваш с патрулката, не слагаш след това, не слагай. Абе, патрулката ще ни помисли за кръце. Майката, патрулката ще ни помисли, бе. Това не е Мъро, бе. Вие са пренека кола. Браче, патрулката те вижда в момента и патрулката раче, ако реши. Бат, якото да. Пате, махни го, докато патрулката и урейса се качваш с него. Бил майката гопа, бе. Нема ли си качваш с него? Ти си, че вие там ще ме сваля, бе. Вече 4 минути правим клип. Абе, мали, патрулката отвори вратата, бе. Не, всичко е пари, не дай ни говори. Чай се превчене. Маската не я вижда. Верно, мама сваля да ме отека, така видно. Купи Бата,
че то намалява, ще пали маска. Кое? От Илиенци, май. Сега какво се возим? Оман ли? Вчера да снима тая къща. Там има някакви на цен. Ние като баровче се слизал. Не се говори. Тук слизаш, браче. Мъдиш калашника, брат. Тук слизаш, браче, мъдиш калашника. Да. О, огън. Огън. Това гори за мен огън. Ай. Слиза от туренца, браче. Чекай, аз съм за тебе така. Да оживяваш изображение ли? Да, слизаш от нея. Ще правим акция, че правим акция, лудите. Ай, слагай! Слагай, бе! Слагай, бе! Аре, бе, слагай, бе! Дай, дръж телефона, ще влизам в магазина така. Не, бе! Няма, бе! Дай. Дай. Ще изпушим детка. Дай да изпушим детка. Давай, снимай се. Чего си, мама? Чего ми чекърката си? О!